Добър вечер, здравейте! Чуваме ли се, че тук пак имаше някакви драми с стрима? Не, нямаме гост-звезда. Всичко точно, радвам се. Извинявайте, че камерата ми е квадратна, обаче, понеже не съм стримвал от около 1000 години, не можах да си спомня как да се форсва камерата да е widescreen и в момента е леко квадратничка. Събрали сме се днес тук, както знаете, за... Ето, нещо съм объркал. Да, ето тук да си се гледате в чата. Всичко е точно. Събрали сме се днес тук за епичния момент, в който теглим победителите от томболата по случай 5 години Stranger.com, моя блог. Както знаете, имаме разни наградки, предоставени от моите добри приятели от Logitech, Razer, OzonBG и JinxBG. И да, направо предлагам да преминем към теглянето. Имаме записани точно, сега ще ви кажа колко участници. 644 ентрита, в които са включени хората, които са се записали през блога, около 340, хората, които са се записали през Facebook, което голяма част са същите хората и от блога, и 15 бонус ентрита на... Чакайте, че съвсем се обърках. На Savage 3, който... Savage 3 на Savage, който разби паролата на Treasure Hunt и като награда за това, че успял да разбие паролата, името му се включва 15 пъти в томболата. Надявам се всички да са успели да влезат вече, да са се нарефрешвали и така нататък, и да преминем към същността на въпроса. Ето ги ентритата, тук са всичките, сега ще ви покажа. Тук има едни кодчета, които съм си ги сложил, за да разпознавам дали някой се регистрира от Facebook или от блога. Така, като допълнително съм събрал списка и съм смесил абсолютно всички, за да не се оплакват хората, че не е достатъчно рандом. И сега след малко ще пуснем този рандом списък. Тук мернах Savage. Това е бонус entry 14 на Savage. Сега ще пусна тези всичките имена в... Чакайте, че... В любимия ми софтуер, наречен Джурка. И всичките имена се джуркат, джуркат. И като цъкнем и си теглим някой. И той... Мако, може да се обърнеш на другата страна, защото задната ти част не е чак толкова красива. Тъй че... Да, благодаря ти. Котки. Така... започваме с първият човек, който ще изтеглим. Ще получи Razer Naga 2012. Ето този мишок. Упс! Ето този мишок. Не този, но такъв мишок. Любезно предоставен от Razer България. Готови ли сте? Мисля, че сте готови. Не сте готови. Готови сте, не сте готови. Добре. Всички са в списъка, няма страшно. Всички, които са се записали, са в списъка, няма нужда от притеснение. Така че, don't panic. Ако сте се записали в блога, ви има в списъка, не се притеснявайте.
Също ако сте се записали през Facebook приложението, ви има в списъка. Зинга мисля, че не се е записал никъде, защото още няма Facebook и не ми чете блога, така че може да не е разбрал, че има Tumblr. Така, добре. Razer Naga 2012 отива при Vesco 18, който се е записал през блога. Честито. Зинга все още няма Facebook, но да не разваляме момента. Vesco 18, който най-вероятно е на 18 или е роден през 18-та година, получава Razer Naga 2012, любезно предоставена от от Razer България. Продължаваме да джуркаме, докато се джуркат, да обясня какво ще се случва. След като изтегля победителите, утре ще пратя мейли на хората, които са спечелили и съответно ще се разберем как да си получат наградите. Ако са от София или ще идват на OnFest, мога да им ги дам лично там по време на OnFest, който започва сега в петък. Ако не идват на OnFest, но са от София, може следващата седмица да се видим, за да ви дам наградите. А ако не искате да се видим или не сте от София, другата седмица ще ви пратя наградите по куриер на адрес, на който се разберем. И така, продължаваме с Jinx бъндъла, който представлява тениска, портфел и ключодържател за някои от игрите, извиняйте, но тежък работен ден и се побърквам. Jinx бъндъл, който може да е на Minecraft тематика, StarCraft тематика, Diablo 3 тематика или World of Warcraft тематика. Човека, който изтеглим сега, ще получи въпросните неща от Jinx. И готови ли сте? Има ли напрежение? Има ли тръпка? Готови. И Jinx бъндъла отива при Петър Петков, който се записал през Facebook. Честито на Петър Петков, който получава тениска, портфел и ключодържател, любезно предоставени от JinxBG. Като се свържа с него, ще уточним кой тип бъндъл иска, дали майнкрафтския, лоуския, диабловския или старкрафтския. Продължаваме нататък. Следващото нещо, което ще изтеглим, е любезно предоставено от OzonBG и представлява Rocket Savo. Мисля, че е вътре. Rocket Savo отива при някой, който подозирам, че... Здравей, Марко. Подозирам, че до края на стрима някой ще спами дали е в списъка. Всички, които са се записали, са в списъка. Няма страшно. Не се притеснявайте. Здравей, Марко. Искаш ли да изтеглиш човека, който ще получи Rocket Savo? Само не бутай мишката, моля те. Това е Мако, това е задната част на Мако, това е предната част на Мако. Мако е една много добра котка, леко брат. Хората не виждат. Мако. Макинтошко. Хайде да слезеш, моето момче. Освинила се е тая котка. Така. И Rocket Savo отива при Даниел Петров, който се е записал през Facebook. Да му е честито. Дани, предполагам, че му викат Дани, получава Rocket Savo, любезно предоставена от OzonBG. Продължаваме нататък с следващата награда, която са 505 точки от OzonBG, които човека ще може с които човека ще може да си купи каквото иска от сайта на Озон.
Готови ли сте? Така, точките отиват при... Не, ще ги стегнем след малко. Нека да си поговорим за времето навън. Утре го дават да захладнява. Минус 10 градуса надолу. Казаха, че ще паднем. Така че пригответе се утре да е хладничко. Облечете се добре, ако трябва да излизате. И така, да. И готови ли сте да видим кой ще получи 505 точки от ОзонБГ? Не, няма. Нека да изчакам още малко, да се разбъркат имената, да поддържаме напрежението. Не забравяйте, че след като изтеглим точките, имаме още една много яка награда, предоставена от Logitech. Аз съм шеф на Водопад. За хората, които ме питат какво работя. Така, готови ли сте? 505 точки от ОзонБГ отиват при... Сега като се замисля... Добре, 505 точки от ОзонБГ отиват при... Не ми се пише! Който се е записал през блога, не ми се пише един популярен ник в блога, един образ невероятен, който периодично пише някакви пократителни неща. Честито на господин Не ми се пише, който получава 505 точки от ОзонБГ. И продължаваме с финалната награда, която е един Logitech Mini Boombox. Предполагам сте го виждали. Супер яката портативна колонка. Много готина наистина. Сигурен съм, че човека, който е спечели, много ще й се зарадва, освен ако няма само телефон с шайба от тях, тогава ще му е кофти, защото няма къде да си я включи. Алгоритъмът е рандом алгоритъм. Той е таен и много рандом. Това е една сфера, в която имената влизат и се джуркат. Малко като спортният тотализатор, обаче по-рандом. Имената се джуркат по един много рандом начин. Се джуркат и затова се казва джурка. Защото ги джурка. И защото не мога да казвам Р. Така. Скоро трябва да е готова джурка версия 2, която има малко по-як дизайн, но аз съм кръстника на тази програма, между другото. Не съм я писал аз като алгоритъм, но шанса зависи от това колко хора са се записали. Но аз съм кръстника. Човека измислил това гениално име на тази невероятна програма. Не, няма jourka.com, но сега като се замисля, трябва да го регистрираме това име. Добре, готови ли сте за Logitech Mini Boombox, който ще отиде при някой? Записал се. Готови сте или не сте готови? Или сте много разсеяни? Съсредоточете се, момчета и момичета. Всъщност, момичета. Масаж е много яко да спечели някой момиче. Имаше няколко, които се бяха записали. Така. Руро. Риба. Раци. Котараци. Така. Спини се между другото е яко за ник. Ма друго едно може да почне да се пише като спини се. Така, готови ли сте? Logitech Mini Boombox отива при Николай Матев, който се е записал през Facebook и според моята невероятна схема за отчитане на имената е бил 118-тия човек, който се е записал през блога. Как нито един от блога, бе, брат? Не ми се пише. Те и другите хора са от блога, само че не са с никове, защото това е на Фейсбука. Веско 18 също от блога, но не знам как му е ника.
Да, ето го Веско 18, честито на Веско 18, който спечели Razer Naga. Така, между другото, само да обясня за хората, които тролят, защото не може хората да не тролят. Хората, които са се записали във Facebook, също са хората от блога. Просто това беше още един начин, по който може да се запишете, за да имате по-голям шанс да спечелите. Но хората във Facebook, между другото, хората записали се през Facebook са по-малко от хората записали се през блога и те в голяма част се дублират, понеже вие можехте да се запишете и на двете места, но благодаря, че естествено има хора, които трябва да обясняват как всичко е измама. Сега ще изтегля 5 резерви, just in case, понеже всичко се случва, някой може да го отвлекат извънземни, да се случи нещо, кой знае какво, така че е хубаво да имаме някакви резерви. Резервите не печелят нищо, но ако случайно се окаже, че не мога да се включа, да се свържа с някой от победителите, съответно ще прибегнем към резервите. Василт? Да. Василт естествено не е разбрал, че е можел да се запише на двете места, но така е, който не чете, случва се и случват се и такива работи. Така, 5 резерви са Тошо, Антонио Тончев, Калин Димитров, Теодор Лирков и Банбук. Винаги има някакви пократително яки никове, които ме изпълват с радост. Така, честито на Веско, Петър Петков, Даниел Петров, не ми се пише, и Николай Матев, които спечелиха съответно Razer, Naga, Jinx Bundle, Rocket Savo 505 точки от Ozon BG и Logitech Mini Boombox. И разбира се, отново и за пореден път специални благодарности на спонсорите, a.k.a. хората, които предоставяха наградите и без които нямаше как да раздаваме награди. Така. Виждам, че имате вдъхновение за следващите ви никове, като не ми се пише, Мравка в криза и така. Благодаря ви, че бяхте с мен на този невероятен стрим. Честито на победителите, на другите успех следващия път. Надявам се хората, които са участвали в Treasure Hunt да са се забавлявали. Савич, макар и да не спечели нищо от томболата, като първият човек успял да разбие паролата, получава stranger.com тениска. И така, както казах, още веднъж, наградите утре ще ви пиша, за да се разберем как да ги получите, като ако не се видим лично, ще се радвам след като си получите наградите да ми пратите една снимка или нещо, с което да ви изтипосваме в блога с наградите. И това е. До нови срещи и до скоро.